Представяме ви столчето за хранене Kids Friendly Booster на фирмата KidsKit. След като сте го извадили от кутията, първо свалете табличката. Вдигнете облегалката. Подгответе пристягащите колани, като прокарате колана през закопчалката по начина, който виждате. С този колан пристегнете столчето към облегалката на стола за възрастни. Регулирайте колана на дължина за плътно пристягане. Повторете това и с втория колан, който служи за пристягане към седалката на стола за възрастни. Регулирайте и него за плътно пристягане към седалката. Подгответе обезопасителните колани по начина, който виждате. Винаги, когато детето е в столчето, го обезопасявайте с коланите. Регулирайте ги на дължина, за да не са прекалено хлабави или стегнати. За по-малките деца е удобно да използват табличката за хранене. Тя има две положения и може да бъде по-близо или по-далече от детето. В този си вид седалката на столчето е висока 8 см, но тя има и втора височина. Обърнете столчето. Хванете дръжките в основата и натиснете едновременно бутоните, обозначени с жълти стикери. Извадете, завъртете основата на 180 градуса и я поставете отново. Обърнете столчето и вдигнете облегалката. Сега височината на седалката е 13 см. Обезопасявайте детето винаги, когато е в столчето. Табличката може да се използва и с високата седалка на столчето и в двете си положения. За най-големите деца столчето може да се използва като бустер, само за повдигане до нивото на масата. Тогава в високия си вариант седалката е висока 20 см, а в ниския 15 см. Комфортно, практично и лесно за поддържане, столчето Kids Friendly Booster на фирмата KidsKit е удобното решение за хранене на детето ви вкъщи, на гости, на ресторант или при пътувания и почивки.